Купен е абсолютно перфектният подарък. Избрана е най-красивата възможна картичка. Идва моментът за надписване и хоп. Пълна нула. В главата няма абсолютно нищо. Този така наречен синдром на празния лист удря безпощадно, нали? И то по време на почти всеки празник. Днес, в нашия обяснителен материал, ще се потопим в едно буквално гениално решение на този супер досаден, но пък съвсем универсален проблем. Случвало ли се, взима се химикалката и главата просто се изпразва. Точно в момента, в който човек най-много иска да звучи искрено и оригинално. Емоцията е там, любовта към близкия човек си я има, но някакси правилните думи просто отказват да се появят. Това е един такъв направо парализиращ момент на несигурност, който всички ние сме изпитвали. Ах, този ужасяващ празен лист. Точно този стрес е реалната причина толкова много, иначе визуално зашеметяващи картички, да завършват с едни и същи до болка банални фрази. И какъв е резултатът в крайна сметка? Ами, картичката се прочита така, отгоре-отгоре и заминава директно в коша за буклук, без въобще да остави трайна следа. Определено, тук имаме нужда от някакъв спасителен пояс. Нека си признаем, всички сме направо уморени от онзи познат, супер скучен стандарт. Жив и здрав, много късмет и успехи. Достатъчно. Добрата новина е, че наистина съществува алтернатива. Говорим за брутално добри, щури и страшно оригинални пожелания. Разликата е просто от небето до земята. Това е буквално границата между отбиването на номера и създаването на една истинска, супер запомняща се емоция. И тук идва идеалното решение – картичарница.com. Вижте, това изобщо не е просто поредният магазин за хартиени изделия. Не, това е един своеобразен таен арсенал. Оттам не само получаваме уникален дизайн, но и самото решение на проблема. Огромна библиотека от вече готови, абсолютно незабравими пожелания. Ето защо наистина си струва. На практика човек си купува спокойствие и 100% гаранция за усмивка. Обхватът на тази библиотека е направо впечатляващ. Покрива абсолютно всеки житейски повод, за който можем да се сетим. Имаме сватбени вълнения, рождени дни, специални послания за 8 март, дори оригинални любовни признания и пожелания на английски език за чуждестранните приятели и колеги. Буквално е изградена цяла една система, благодарение на която човек никога, ама никога повече няма да остане без точните думи. Нека за момент обърнем внимание на числото 50. Защо? Ами защото платформата предлага невероятни селекции като 50 щури начина да кажеш честит имен ден или пък 50 брутално добри пожелания. Точно това огромно изобилие категорично лекува всякаква скука. Дава се една абсолютна свобода да се избере точно онова послание, което идеално, съвършенно пасва на темперамента на конкретния човек. И както е формулирано изключително блестящо там, понякога най-трудната част е да превърнем чувствата си в изречения. Да избереш правилните думи е като да поднесеш първия им подарък. Колко вярно, нали? Тези готови пожелания изобщо не са просто някакви произволно нахвърлени думи. Те са един много внимателно изработен инструмент, създаден с истинска емпатия, за да ни помогне да изразим красивите си емоции по най-добрия начин. Точно тук всъщност се крие и най-голямата стойност – концепцията за картичката като един наистина ценен спомен. Когато съчетаем свеж, модерен дизайн с перфектно формулиран текст от техния блог, ами ние вече не подаряваме просто някакво парче картон. Ние подаряваме спомен. Един малък артефакт, който получателят буквално ще откаже да изхвърли и ще си пази с години на рафта. А сега ето и една чисто практическа, но супер важна полза. 15 евро. Защо го споменаваме? При поръчки над тази сума се отключва напълно безплатна доставка. Това прави цялото решение не само много емоционално значимо, но и изключително финансово изгодно. Идеално е за всеки, който иска малко по-умно да се запаси със страхотни картички за всички онези предстоящи празници през годината. Самият процес пък е гениално прост и адски ефективен. Стъпка 1. Избира се една свежа, супермодерна картичка от сайта. Стъпка 2. Намира се перфектното, вече готово пожелание от техния изключително богат блог. И накрая, стъпка 3. Подаява се нещо, което наистина ще бъде оценено и запазено.
3 съвсем лесни стъпки, които завинаги елиминират онзи излишен стрес от надписването. И така, готови ли сме ние най-накрая да прогоним този синдром на празния лист завинаги? Да започнем най-последе да подаряваме думи, които наистина имат някакво значение. Със сигурност, създаването на незабравими моменти никога не е било толкова лесно и достъпно, разбира се, благодарение на картичарница.com. До следващия път, когато отново ще разгледаме и обясниме заедно нещо също толкова практично и интересно.